Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми дами и господа вицепремиери, уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги. Както вече беше казано от тази трибуна, има и виждаме резерви по отношение на приходите и сме си позволили да направим и предложения по отношение на разходите, като освен това част от нашите предложения засягат и начина, по който се разходват средствата. Както знаете, ние сме направили предложение за промени в Закона за публичните финанси с цел постигане на нещо, което беше заявено и като една от целите на управляващата коалиция, именно по-голяма прозрачност в изразходването на бюджетните средства. Разбира се, за да бъде приложена тя в бюджетния закон, първо трябва това да мине през промени в Закона за публичните финанси, но не пречи и тук да се опитаме да приемем някои подобни разпоредби, например по отношение на член 1, алинея 5, в която са разписани разходите по линия на централния бюджет. Разбира се, това не са всички разходи, които са включени в централния бюджет. Има резерви, разбрахме го това и по начина, по който бяха включени допълнителни 40 милиона за метрото в София, т.е. централният бюджет позволява включването и на допълнителни разходи. Ние сме направили някои подобни предложения. Между другото, още по време на първо четене поискахме информация колко е централният бюджет и какви разходи са предвидени в него, включително ако има и резерви, не получихме тази информация. Затова сме предложили тогава, когато се налагат компенсирани промени, т.е. от едно перо или от една статия, по-скоро посочена в централния бюджет, или параграф да се прехвърли към друга статия или параграф, тези компенсирани промени да минат с решение на Народното събрание. Иначе рискуваме Министерски съвет да може да ги прави по начин, по който е непрозрачен и да не сме сигурни, че всички тези направления на средствата, които са посочени в момента, реално ще се изпълнят и по тях ще бъдат направени допълнителни предложения. Част от нашите предложения засягат общините, засягат възможността заплатите в администрацията на общините да се повишат с малко по-голям процент от предвидените незначителни 1,6%. Това се налага и поради обезлюдяването и поради невъзможността да се задържат квалифицирани кадри, за чието обучение, за чието развитие са отделени времеви и финансови ресурси, но като цяло, когато те не получават необходимата мотивация във вид на възнаграждение, няма как да разчитаме, че те ще останат по родници места. Те могат да мигрират към големите градове, но по-лошото е, че както видяхме и както неведнъж съм казал и от тази трибуна, това, което се случва, е, че те напускат страната. 150 хиляди, ще повторя това число, защото то е стряскащо, е намалението на заетостта края на 2021 година спрямо края на 2019. При недостига на работна сила, на хора, на пазара на труда, наистина това трябва да ни прозвучи като едно много сериозно предупреждение. Направили сме и предложения, които касаят сектора земеделие, възможността да получават по-малко повече помощ в тази ситуация, в която се намираме. Направили сме и други предложения, които моите колеги ще защитят от тази трибуна. Допълнителни компенсации по отношение на хора, които се отопляват с дърва и пелети, както и една допълнителна сума от 30 милиона, която засяга възможността за подобряване на оборудването в професионалните училища, отново с фокус върху икономиката и пазара на труда и възможността те реално да заработят. Тоест всички наши предложения са насочени и към това, че наистина се намираме в една сложна ситуация от макроикономическа гледна точка. Една инфлация, която доближава и през февруари твърде вероятно ще надмине двуцифрени стойности, ще надскочи 10%. Когато инфлацията надскочи 10% и ако продължи да расте, това ще застраши икономическия растеж, тъй като не е ясно дали ще остане достатъчно платежоспособно търсене, което да посрещне увеличението на тези цени, особено когато липсват компенсации, които да дойдат на време. Това е основният проблем. Компенсации се предвиждат, но те идват в момент, в който пак са необходими, но не могат да свършат тази работа, за която биха свършили, да помогнат по начина, по който биха помогнали, ако бяха дадени по-овреме. Като цяло, предложенията ни, които са подкрепени с необходимите приходи и ще видим и по-високо увеличение на приходите през лятото, когато правим актуализация, те имат за цел точно бюджета да стане по-отворен и с по-голяма грижа за хората и бизнеса. Рискуваме в тази ситуация вчера
Това, което направихме с бюджета на държавното обществено осигуряване, беше да отблъснем и да покажем, че няма грижа всъщност за избиратели, десни избиратели на управляващата коалиция, които не виждат как са защитени техните права. Днес, ако продължим по този ред на мисли, ще засегнем и левия избирател, който отново не вижда адекватната компенсация за инфлацията. Да не говорим за администрацията, която нямаме политика на доходите и за която в комисия чухме, че там не ни трябват хора, а ни трябват компютри. Това го чухме от управляващата коалиция. Дано да не възникне движение, не ни трябва правителство, трябва ни изкуствен интелект. Благодаря. Благодарим. Има ли реплики към Петър Чобанов? Няма реплики.